Мълчанието може да разруши вашите отношения. И не говоря за мълчанието, което става след като кажем не, аз не искам повече да общувам с този човек и си тръгнете, за да запазите себе си. Говоря за друго мълчание. Здравейте хора, аз съм Елена и днес ще си говорим за това, защо мълчанието разрушава съответни отношения. Как когато мълчим насреща, когато очевидно има някакъв конфликт между хората, било то в романтични отношения, в приятелски, в роднински, родител-дете отношения, винаги когато има някакъв неразрешен конфликт, било то в главата на единия човек или на двамата човека, или на повечето хора, които те отказват да комуникират. То е едно такова, отказваш да си признаеш, че първо човек може да е в denial. Как се превежда това на български? Човек може да отказва да признае, че има някакъв конфликт или проблем. И оттам идват и много реално проблеми на връзките и на отношенията. Защото когато хората не си признават, че имат някакъв проблем, те не могат да работят с проблема, защото не го виждат. Нямат яснота какво е точно. Другата стъпка е когато знаят, че има някакъв проблем, някакъв конфликт между хората, обаче отказват да го адресират, отказват да се говори за това. Защото когато говориш за това, ти е некомфортно. Ти избягваш този некомфорт. Както говорихме в предишното видео за това как да проверяваме реалността си в отношения, мозъкът ни обича да си пази комфорта. За него това е изключително важно, той да запази своя комфорт. И до голяма степен на това да запазим комфорта си са базирани нашите действия, думи, връзките, които имаме в живота си и като цяло нещата, които правим, дори да не си даваме сметка за това. Мисля, ние в повечето случаи не си даваме сметка за това. И за това целта ни е да си дадем сметка за това какво правим, за да запазим комфорта си и дали не разрушаваме някакви отношения, които биха могли да бъдат поправени чрез разговор. Защото когато човек отказва да говори най-вече със себе си, това е най-големия проблем, когато има проблем. Че човек не говори със себе си, той не иска да говори със себе си. Той в себе си избягва самите конфликти, които има, защото така си запазва комфорта. Това ценно нещо, което имаме, то наистина е изключително ценно, обаче понякога трябва да си подредим приоритетите и да видим какво ни е по-ценно, комфорта или да запазим съответни отношения в живота си. Или да запазим автентични отношения с себе си. Защото когато има едно нещо, което се казва много често и то е, освен че comfort is a dream killer, е, че когато човек мълчи, за да не разруши комфорта на другите, най-често той изпада в дискомфорт в себе си. То беше като когато човек не каже това, което мисли на другите, така той разпалва война в себе си. Тоест ти държиш две позиции и се опитваш, когнитивен дисонанс, опитваш се да си държиш двете позиции в себе си и да ти е тъпо, че не си казал нищо и че не си задържал на позицията. В смисъл, че не си изразил своята позиция. Така, всеки има различни защитни механизми, които му работят в такъв случай, когато изпадне в ситуация, в която му се налага да дискутира некомфортни неща и много често точно тези защитни механизми биват включени абсолютно несъзнателно и хората не могат да проведат качествен разговор, не могат да си обяснят конфликта, който се случва между тях и като цяло има много специфики. Зависи дали говорим за романтични партньори, за семейство, визирайки роднини, родители и братя, сестри и така нататък. Защото има едно нещо, което ако имаш конфликт с по-големи от теб хора, визирам по-специално роднини, и ако са по-големи от теб, поне това е моя опит, много често те си мислят, че те имат някакви права над теб само защото са по-големи и без значение ти какво казваш, то това, което казваш, се обезсмисля, защото ти нямаш опит. Има едни хора, които са по-големи от тебе. Те са се убедили, че ти не можеш да имаш такова мнение. В смисъл, ти не можеш да изказваш позиция, защото ти нямаш опит. Ти си никой, ти си малък. А пък, те, по-големите хора, по-големи на години, си мисля, че те имат цялото знание на света и с такъв човек е малко трудно да се спори, който си мисли, че е открил истината в живота и каквото и да му кажеш, никога няма да постигнеш кой знае какъв резултат. Има и много случаи, в които човека е нарцистичен, много често тези се припокриват. И когато човека е нарцистичен, ама силно нарцистичен, той да не е силно, то малко стига, малко от това стига. Мисля, не много малко. Ако започнеш да забелязваш, че някакви съответни черти на човек в живота ти влияят, то той не е малко нарцистичен. Той си е доста нарцистичен и
това няма как да не ти повлияе на живота, особено ако си в близка връзка с този човек. Примерно, ако ти е романтичен партньор или ако живеете в едно пространство, в една къща, в един апартамент, близо на разстояние, или ако имате общ ангажимент като дете или нещо такова. Много често се случва да има проблеми, когато някой има дете с нарцисист и след това при евентуален развод или нещо такова има битка за правата на детето. Има изключително много проблеми при самия процес, по който да се раздели един вид това дете, и е изключително трудно да се води дело, буквално, защото много пъти се стига до дело, за правата на това дете. Така, както и да е. Според мен е най-важното това дете да се даде на човека, който е по-адекватен от двамата. Дано има такъв човек, смисъл, дано не са и двамата неадекватни. Обаче детето трябва да остане при човека, който е по-способен да се грижи за него, а не човека, който иска да си изтърка егото в това, че има дете. Като цяло темата за децата ми е много болна на мене, защото темата за децата ми е много трудна за дискутиране, защото и по тази тема много хора са убедени на различни неща. То не е лошо да си убеден за себе си, да си разбрал някакви неща като цяло. Проблем става, когато ти очакваш от всички останали хора в живота ти да следват тая логика, която ти имаш в главата ти. И имаш някакви разбирания за себе си, за света, за живота, обаче това не означава, че всички останали хора трябва да ги следват. Сега, извинявай. Не разбирам наистина хора, които имат едни разбирания в главата. Може би ние всички го правим до някъде, това е сигурно така. Обаче специално за неща като да имаш или да нямаш деца и с кой да си в живота си, смисъл, кой да обичаш, кой да не обичаш. Това са неща, които много често човек не избира, първо, като сексуалната ориентация. Това дали имаш деца, човек го избира, поне в повечето случаи. Но като цяло хората са такива entitled, уверени, не знам как да кажа точно думата, не е уверени, че те имат право да казват на другите как да си живеят живота. И че те са открили един единствен праведен път, и това е единственият начин, по който ти да си живееш живота, което е просто абсурдно. Тук можем да стигнем много бързо и до темата за религията, обаче сега не искам да стигам до там, защото това видео вече стана доста дългичко. Ще ви кажа само благодаря, че го изгледахте до края, ако сте стигнали до тук. Надявам се да сте си взели нещо полезно за себе си и ще се видим в следващото видео и до скоро. Не знам, ще го правя това с ръката, то ми остана още от преди, когато гледах Емил Конрад. Той го правеше непрекъснато. И сега по някаква причина и аз съм си казала, че това е единствения правилен начин да завършиш видео, обаче това не е единствения правилен начин. If you know what I mean. Айде, чао!